стартира изпълнението на финансираните инициативи по многогодишния проект «Развитие на човешките ресурси и насърчаване на заетостта», финансиран от програма ФАР на Европейския съюз и българското правителство. Стойността му е 6,5 милиона евро. Финансирани са 99 организации. Проектът е насочен към безработните младежи, хората с увреждания, дългосрочно безработните, регистрирани в бюрата по труда, преквалификация на работещите, придобиване на знание за управление на собствен бизнес. Ще бъдат разкрити 800 работни места и обучени 700 предприемачи. Информация в бюрата по труда, регионалните офиси на Министерството на труда и социалната политика и Агенцията по заетостта.